Чесън, олио и домати. Мама Сандра се опитва да провали диетата ми. Кажи, че не си гладна и ми дай чинията. Божичко, колко си променила. Станала си истинска жена. А мен? Щеш ли да ме познаеш? Да, ти си същия. Как ти е, Бекхенда? По-добре. Докато ходят на училище, се чувстваме самотни. Проси, Шон. Нанси е станала истинска жена. Шон, ела, приготвила съм ти любимите макарони. Помня, че обичаш лютиво. Каква фаме? На масата. Видя ли? Прав беше. За съжаление, на момче от университета няма шанс. Какво да се прави? Тези двамата са по-влюбени от всякога. Невероятно. Изпрати го някъде. Когато двама души са се загубили ума, няма смисъл. На времето бащата на Сандър се опита да не раздели, но не успя. Но не си стрелял по него. Малка е вероятността да се разочароват един от друг с времето. Сбъркахме, като ги държахме разделени. Това сякаш засили взаимното им привличане. Какво става, Нанси? Винаги си харесвала моите сладкиши, а този съм го направила специално за теб и Джули. Виждаш ли какво става, като остареем, Винсент? Преди време в тази къща тортите се правиха само за мен. Не ти ли харесва, Нанси? Не съм гладна. В киното с Джуниор ядохме много пържени картофки. Но Джуниор се яде. Да, но аз не съм играла 3 матча тенис. И не съм на 13. Извинете, татко, не очаквах, че обяда ще продължи толкова. Имам турнир по билярд в клуба. Не ти е неприятно, нали? Да победиш. Разбира се. Чао на всички. Чао, Неарко. Ти просто не ме обичаш. Наси, моля те, не сега. Да или не, трябва да ми кажеш. Не е толкова просто. Моля те, Наси. Попитахте нещо и искам да ми отговориш. Не мога. Да ти отговоря просто така. А и не е момент. За мен е. Защо не отговориш, Яски? Обясни ми. Измъчваш ме с недомлъвките си. Ако искаш да ми спестиш мъките, отговори направо. Много ти е лесно. Кажи ми, Шон, обичаш ли ме или не? Не. Не те обичам, Нанси. Защо си дошъл тогава? Върви си. Изчезвай, не искам да те виждам повече. Напусни моя живот. С Богом.